края на 19 век Свищов е утвърден търговски град с солидни търговски и културни връзки с Австрия, Германия, Унгария, благодарение на река Дунав. Възраждането е време, когато в града се създават традициите на средношколското икономическо образование в България. Затова не е изненада, че тук се създава и първото професионално училище в България – Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев. Името на нашата гимназия в града е престижно, високо реномирана е и точно заради това аз направих този избор. Избрах да уча в това училище и да завърша средното си образование тук, защото тя е реномирана гимназия с 127 годишно минало и смятам, че ще им помогне за добра реализация в живота. Преди да бъда приета в Държавна търговска гимназия, аз чувах много положителни неща за нея. Тя се е утвърдила като една авторитетна институция, както в града, така и в държавата. Това е една гимназия с 127 годишна история, която е привличала и ще продължава да привлича ученици. И даваме знания, които не мога да ги получа в друга гимназия тук в града. И точно защото са свързани с сферата на банките, на икономиката по-точно, както и силно изучаване на чужди езици. Факт е, че да се организира, управлява и реализира успешно една фирма или предприятие, от основна важност е качеството на нейното счетоводно обслужване. Специалността е оперативно счетоводство. Тя включва изучаване на различни видове счетоводство, банково, бюджетно, счетоводство на предприятието и други. Уча оперативно счетоводство. Записах тази специално, защото искам напред в живота да се реализирам като добър счетоводител в големи фирми. В момента нанасяхме, в дадено предприятие се извършваха стопански операции и ние ги нанасяме в мемориалния ордер, за да ги осчетоводим. Мемориалният ордер включва номер на стопанската операция, основание, дебит, кредит и сумата. Един счетоводител трябва да знае всички подробности за една фирма, как се създава, от всичко за конкуренцията, за другите фирми. На втора операция начисляваме лихва с лихвен лист. Сметка 621, разходи за лихви. Ще дебитираме сметка 621 и ще кредитираме сметка 496, разчети по лихви. Ние миналата година свършихме да счетоводяваме стопанските операции в мемориален ордер. От тази година започнахме да работим с тази програма. В момента сме в част по учебна практика, счетоводство на предприятието. Този час е за упражнение. В момента решаваме задачи, свързани с темата за несочитане на привлечения капитал. Осчетоводяваме стопанските операции, като ги въвеждаме в мемориален ордер, след което ги въвеждаме в компютъра. В дадено предприятие са извършени следните стопански операции и сега ги нанасяме в мемориалния ордер. Мисля да продължа да уча тук в Свищов, в академията, след което искам да си създам своя собствена фирма, собствени работници. Приключваме сметка 621, защото тя не е балансова, с сметка 123 печалби и загуби. Завършила съм единствената и неповторима в пределите на България Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев, локирана в най-южната точка на река Дунав, в първия свободен град, в люлката и в столицата на икономическото образование в България, град Свищов. С признателност към дарителя нахлуват спомени от преди 15 години в главата ми, а между тях моите учители, моите съученици, моите приятели. Нахлуват багрите на младостта, на искреността, на приятелството, на любознателността, на любовта. А освен това, с признателност си спомням за моите учители, които ме закърмиха с икономиката, финансите и банковото дело.
С умиление си спомням за първия ми урок по финанси, който ми показа силата на парите, за първия счетоводен баланс, който изравних, за първия бизнес план, който разработих, за първия погасителен план, който направих. Тук, в Търговската гимназия, се научих на самодисциплина и борбеност. Тук познах успеха в резултат на много труд. Тук се научих, че само когато влагам смисъл и съдържание в това, което правя, резултата е на лице. В момента ние караме част учебна практика по банково дело и разработваме един пакет банкови услуги, свързан с физическите лица или по-точно с студентите. Този пакет включва предимствата, които са 30% отстъпка от стандартната тарифа, претегляне от банкомат на друга банка. Получава се пакет от услуги, подходящ за динамичен живот, чрез 24-часов достъп до наличните пари и възможност за дистанционно и сигурно опериране с тях. Всеки един проучва нуждите на студентите, друг какви отстъпки могат да се направят за тях, трети дизайна на самия пакет, как да изглежда, рекламата, с която да се представи на хората. Задачата на нашия екип беше да разработим пакет от банкови услуги за студенти, които учат в ВУЗ или университет в чужбина. Специалността е банково дело с професия финансист. Изучаваме банките както в България, така и в чужбина. Придобиваме повече информация за тяхната роля в икономиката на една страна. Специалността банково дело е свързана с всички процеси в банковата сфера, най-вече с управлението на парите, и тя дава една много добра възможност за бъдеща реализация в тази сфера. Аз искам да, както уча в момента икономика, мисля да продължа с икономика и надявам се да успея в банковото дело, защото тази специалност ми е интересна. Мисля тук в Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов. И там също се изучава икономика и до някаква степен самите предмети се препокриват. Там няма точно такава специалност банково дело, но има финанси, която е доста близко до банковото дело. Аз тук също уча финанси и така ще ми помогне. Уча също счетоводство, което там също се изучава. Днеска сме решили да работим за съставянето на пакетът и искам да поговорим какво би включвал той. Разплащателна сметка, безмесечна такса. Това как смятате, че е? Да. Какви опционални услуги може да има в пакета? Какви услуги? СМС с 50% отстъпка от стандартната абонаментна такса. Доста добре. Нещо по-нестандартно, което да привлича самите студенти да ги заинтересува. Тук да съдържа самата информация. Това като брошура ли искаш да го направим? Да, нещо такова. Трябва и да уточним телефоните. Да, в интернет пространството. Да. Имаме и нещо като застраховка. Да, комфорт. Комфорт. Една учебно-тренировъчна фирма е съвсем като истинска фирма и дава ценни знания за света на бизнеса, икономиката, маркетинга. Във фирмата главното е практика. Задължително да се дават идеи, които после се разработват и накрая се вижда резултата. Учениците на Държавна търговска гимназия са най-подготвените студенти, които идват в Стопанска академия. Те имат фундамента, имат основата на икономиката, на финансите, на счетоводството, на банковото дело. Те са подготвени, те са любознателни, те са инициативни, те се интересуват. В контекста на европейското образование, което се налага в България, те притежават качествата, които ние искаме да притежава всеки един наш студент. Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев, град Свищов. Първата търговска гимназия в България, създадена преди 126 години. Днес летоброенето не е спряло.
Тя продължава да е новаторско, европейско, изпълнено с творчески живот училище, което умело съчетава традиции и съвременен дух.